Не. Ето наистина ли да? Какво става, бе? Ще кот съм. Това не е баба. Не е баба, кажи леля. Тя пък се кротна сега. Тя пък се кротна. Какво бе, Алис? Трябва да се обличаш, не може така. Не може само пеленки. Ой-ей. Много сте ми отблизко. Много неудобно гъл. Много неудобно. Не знам. Аз така опитвам, мам. Алис, какво си играеш? Алис, това не е играчка. С пеленки си игра. На кого му мушнаха бузката през главичката? Сте много сетихичка. Друг път голяма борба, като се прообличам пред камерата, послушна, прилежна. Седна. Не бе, те обикновено се... Аз като я прообличам си го. Така ли? О, да видиш при мене. То са гърчове, то са... Гейчич. Само че тия копчета не знам дали ще да ги започнем. Да. Те са закопчавани. Не. Алис! Алисчо! Алисчо, много ти е смешно кукуригото. Въобще не се засяга. Айде и дънките. Тия дънки с следващия размер може да са и малко големи, ама пък другите са и такова много къси. Чорапки не си ни дава. Не, чорапки е топло за чорапки. Като излизаме навън, ще сложим чорапи, сега не. Дай го това къмче! Спани го! Ходи се свиди! Кажи мама! Алис, кажи мама! Нищо няма да кажеш. Алис, кажи мама! Кажи мама! Браво, помогна за обуването. Помогна за обуването. Алис, кажи мама! Да, дължината е добре на краката. Я да видим на кръста обикновено са много големи. Сега да закопчем. Това целувчица ли беше, бе, мамо? Това беше олегаване. Изкубане. Ми, да, бе. Изкубане. Чакай още едно копче, чакай. Още едно. Само още едно. Готови ли сте? Я дръпни блъската. Едно тик-так да закопчем. Да, бе, това първо него трябваше да го закопчеш. Браво! Я сега да видим туалета на Алис. Алис, я погледни насам. Алис, погледни насам. Алис, здрасти! Здрасти, чао! Чао, чао! Хайде.